20-то юбилейно издание на празника Златна Праскова започна днес в Сливенското село Гаврилово. Долината на Прасковите край Сливен се отглеждат близо 70% от прасковните насъждения в Югоизточна България. Целта на празника е да съберем на едно място производители, преработватели, търговци, фирми, продаващи препарати за растителна защита. И да има последно място да дадем среща на създателния труд и да запазим богатото фолклорно наследство на нашия регион. Затова празника се провежда в две части. Едната част е семинар за производителите, а другата част е богата фолклорна програма за детско музикално певчество и танцово творчество за приза Златна Праскова. И Прасково производителите са затруднени от високите цени на горивата, препаратите и водата за напояване. Изкупните цени в началото на кампанията са около 65 стотинки на килограм, както и през миналата година. Надяват се на добра реколта, въпреки неблагоприятните метеорологични условия в различните райони. На празника днес посетителите могат да видят изложба на отглеждане в региона сортове праскови, да дегустират плодовете, както и сладко от праскови, да научат новости и тенденции в бранша.